Върне, да диша, да не знам какво си е да. Това, че се оказва, че всъщност тя си диша. Тя си диша. Да, да, ще ми помогне, аз четох книжката, много е важно това. Да. Много е важно. Ето. Да, благодаря много. Благодаря много. Това е една придобивка, много важна, много интересна. И другото нещо е, че примерно плевелите задушават и така. Да. Четох там, видях. Това ли не, ако има някакво растение наоколо, около това значи, нещо, което ние посадим, това значи, очаквай след обяд, ще слезе и ще остава календарите в някой от офисите, да може да ги намерят. Те могат да съществуват заедно, земят. Даже да си помагат. Ти ги окосяваш тях и те си стоят там да се гният. Ние пас... тук може, ако имаме и друг път време, да говорим и за... Между тия двата и 2014 ще намеря каквото да, има. Да, да, както всъщност и бабите добре. Са правили да. По инстинкт и добре, както знаят благодаря, от техните баби. Значи този телефон да дам, а така е най-удобно. С тия монокултури, т.е. само едно добре. Нещо насадено, на голо. Добре. Просто променя... Айде, всичко добро, начин, айде. Начинът въобще на съществуване, с едно човек да го пратят сам да живее някъде. Един момент само. Да видим как беше този телефон. Толкова добро коте. Така, показахме тук биодинамичното коте. Той е мъничко, е много възпитано и игриво. Много игриво, да. Много весело, много. Да. Да. Но то си е животно, то си иска внимание. Да. Постоянно се играе. Да. Okay. И си? А имате ли други, освен братчета негови? Не. Не, майката още при нас и да. Имаше три, двете ги вземаха едни и други хора. Да. И това си остана. Mm-hmm. Да. Да бъде... Да си има тук на тая къща. Аз това казах, когато той дойде и видя и ми заговори за тия неща, аз казах на наш общ приятел, агроном, който е завършил ВСИ, за тия неща, викам, няма нужда да обръщам, има друг подход, друга технология. Той вика, това са глупости. Да. Обаче сега ми е интересно, като ви слуша, дали как ще реагира. Аз и него ще го запиша. Значи, те преподават на студентите така, както е било преди 50 години. Да. Оставите записки, почвата, така. Да. Така. Не може без обърна. Не бива така. Същевременно, тия 50 години не са чак толкова много отдавна. Да. Значи, преди това е имало така и забравени неща да. Които да. Всъщност са били с природата. Аз това им казвам. Отворете, намерете в интернет от миналото опит. Вижте го, дайте нещо ново на студенти. Аз питам студенти, нещо говорят ли ви за Рудолф Щайнер, за това философ? Не. Значи те дори да не го знаят персонално човека да. И неговата философия, въобще самите идеи, нали? Така, идеите разбира се. Вече те могат да стигнат до по-така задълбочените понятия и хората, които са ги преподавали. Запознах се наскоро там в едни съвещания с един преподавател по лозарство. И стана нещо на въпрос, викам, добре, нещо казвате ли на студентите за опит от миналото? Има един голям лозар от Австрия, който е 50 години работил на участък с лозя. Открил е много неща нови. Примерно той е открил и направил списък на 30 растения, които са препоръчителни да бъдат до лозите. Те им помагат в развитието. Алелопатия е науката, която той развива тогава много бързо. И има още 30 растения, които казват по-далече от лозата. Те им си печат чрез излъчване. Значи всеко растение има около себе си една аура и едно излъчване, което помага и само това нещо да е съобразено. Направил, да. Пак е много. Ленц Мозеев се казва. И е написал книга. И на 49-та година, 50-та е преведена на български. Я намерих в библиотеката. Новото лозарство.
Да. Ленц. И много, много неща, които от там човек може да се научи. Да. Дали да се загриват, дали да... А там е много по-студено, отколкото България. България е много малко райони, вече има, където има опасност лозата, тя се приспособи да се загрива. Аз си спомням, като малък сме ходили в лозето с едни прави лопати, свиваме от водите на лозата ниско долу и ги затрупваме с купчина пръст и пролет се открива. Защото Ботевградския край става минус 29, минус 30 от време на време и почти всички лози измъзват. Ага. Да. И така човек е написал нещо, което не го знаят студентите, никой не им казва. Пък аз я чета тази книга с удоволствие. Даже намерих на един пазар в Пловдив и си го купих, да си я имам. Да. Аз ми се струва, че ако имаме така, както всъщност имаме добър пример, живот и здраве да видим и твоята градина, това ще даде импулс, нали, да се вникне в това нещо, нали, който иска нещо да се занимава и така нататък. Много е важно. Да. Да. Много е важно да се започне от науката. Много хора, ама да дойдем да видим. Викам, вижте, копирането на една практика не е най-доброто. Най-доброто да усвоиш науката и тогава да вземеш практиката, да нещо твое да има в тази практика. Нали? Да вложиш нещо твое, защото условията са различни. В България нищо, че сме толкова малко като теб. Но в един край е едно, в другия край е друго. Да. Ние много грешим, когато копираме на готово, това направил, това много хубаво, да и ние ще го. Механично, да, не е правилно. Да. Да. Тогашният масов подход е, нали, монокултура с много просто. Особено за... Значи, просто не мога да приема, че професори, преподаватели още не могат да се справят с монокултурата, като нещо, което пречи на развитие на растения. Им казвам защо. Значи, им казвам опит. Ето, ние годеве споменах, то прекъснахме се нещо, не можахме. Да. В Одеса има един център по органично земеделие, който подпомага в цялата страна, в Украина, всички стопани. И им предлага и научна литература, и семинари, прави примерно в един район, ако се съберат 10-15 човека, праща човек да ги обучава. Да, да. И ми разказва една жена, която е била българка, била е в Украина, в Одеса е ходила. В центъра продават семена на молец, в които е вкарано яйце на едно животно, което се нарича трихограма, като мушичка малка, по-малка от мухата. Тази мушичка, първата й грижа, когато стане жизнена, е да намери въшките, да снесе яйцето си в яйцето на въшката, то там се излюпва, изяжда всичко и унищожава въшката и става развитие. И в Одеса, в този център, се продават яйца на молец, в което е вкарано яйцето на това животинче, мушичка. Даже там пише тази украинката, тя се обижда, когато я наричаме муха. Не била муха. И купуват си в едни межички, яйца от това животинче и ги слагат, окачват ги в градината на дъветата полета и когато се затопли, те се излюпват. И поне са малки, преминават през межата. А межата служи пък да ги защити от други животни, да не дойдат да ги изядат. Да. И излюпват се и тръгват из градината и, нали, първата работа е да намерят бъшката, яйцето да снесат в него. И казва, достатъчно е. Аз чета вече опит в западните европейски страни, плащат допълнително на стопанин, който остава няколко квадратни метра в градината, место, което да ни се пипа и да ни се влиза в него. Казва, тя там се заселва и там се развива и бъдеще винаги има в градина, след като се е излюпил. Но там казва и дори не влиза да стъпва. Квото си расте, да си расте, там да се умива, там да се развиват, но там живее. Ето, направили са хората и помагат. Интересно. Не само, че в Русия и в Украина произвеждат повече от 10 вида препарати за растителна защита, биологични.
не отрови, биологични препарати от спори, от гъби, които естествено са направени. Да, да. И ти си вземаш и си ги ползваш. Донесе ми едно момче студент, значи за 30 лева ми донесе един пакет, който ми е достатъчен за цялата година. Защото то е малко количество, концентрирани са, употребява се само при нужда, някои неща може превантивно да си ги направиш. И казва, отишло момчето да купи с една раница там, откъде сте го питали там, така от България. Ами що така на дребно, защо на държавно ниво да не направим, ще ви доставаме на складови цени, количества да могат там да се разпространяват, имаме достатъчно производство от всичко. Да. И кой държавата какво се интересува? Че ти се занимаваш биоземеделие и ще помагаш да е чиста земята и това. Добре, ами то... Дикмет, дикмешен. Да. Благодаря много. Няма нищо. Много ми беше интересно. Да, каквото можем да си помагаме, да се развиваме. Ти си бе, ми. Добре, ти играш, мама, и хапеш, бе. Са, а виж? Чакава и играта.